градинарките в този прекрасен дъждовен ден. Днес искам да ви покажа тези цветя, които успях да открадна вчера от разсадника, а именно част от нашите мушката. Обожавам ги. Изключително са непретенциозни, много лесни за гледане, многогодишни. Презимуват през зимата на всяко затворено място над 0 градуса, но да има и малко светлина задължително. Ще ви издам най-важните неща за мушкатото, които ще ви донесат целогодишен, огромен и обилен цъфтеж. Първото нещо – много любов. Това цвете заслужава да бъде обичано. Второто нещо, разбира се, е торенето. През 14-20 дни е хубаво да торите мушкатото с всякаква тор, която ще ви бъде препоръчана от агроаптеката, зависимост от съотношението цена-качество. Третото нещо, което е много важно за мушкатото, това, разбира се, е хубавата почва. Отново съвет може да получите за хубава почва от агроаптеката. Разбира се, на лично съобщение и аз бих могла да ви посъветвам какво ползваме ние като тор за растенията си. Тук идва много важният тънък момент, който е по-специфичен относно отстраняването на загнилите, засушени и така нататък листенца и цветове на мушкатото. Това всъщност е, ето показвам ви сега, тук има такова. Това е най-важното относно това да цъфти. Това листенце не е много за отстраняване, но в името на клипа ще ви покажа. Само леко го чупвате. Не е нужно да използвате ножици тогава, когато отстранявате прецъфтелите листа и цветове на мушкатото. Много лесно се махат, много е важно това за растението, допринася за ужасно обилен цъфтеж. Също така, прецъфтелите цветчета е хубаво да не бъдат в почвата, премахвайте ги оттам сутрин, докато си пиете кафето, защото понякога те създават в почвата бактерии и тя загнива. Другото много важно нещо относно почистването е прецъфтелите цветове. Ето този цвят, нищо че не е напълно прецъфтял, въпреки че може още един-два да постои, но в името на клипчето ще ви покажа. Взимате го и хоп, отстранявате го отдолу. Това е много важно. Няма да го режете по средата или тук. Отстранявате го с зачупване отдолу. И последното важно нещо, което трябва да знаете за мушкатата, това е поливането. В никакъв случай не преполивайте мушкатото. В никакъв случай мушкатото не понася много вода, кореновата му система е нежна и загнива. Пресушаването няма проблем, държи на 40 и над 40 градуса, на пълно слънце през лятото. Абсолютно нищо няма да се случи на растението, най-много леко да завехне и когато го полеете, всичко ще бъде наред. В никакъв случай не го преполивайте. Това е от мен. Чао!